общински съвет, доминиран от определени политически сили, иска да направи своя моментум на изява, и друг въпрос. Никой, по никакъв начин, аз го казах преди един час, като влизах тук, нито една българска болница, вследствие налагането на картата, нито имало намерение, нито ще бъде закрита. Да го кажа още по-ясно, няма нужда. Искате други конкретни примери, ще трябва да сложа очила. Тук с господин областния управител доста дълго седяхме на числата, но вижте сега. Болница Каспела в Пловдив. Избираме една болница. Хирургия. Частен път, то ще ви дам и с държавна, ще ви дам с МБАЛ Пловдив. Болница Каспела в Пловдив. Тя има налични 57 болнични легла за хирурги. От тях реално използваните миналата година са били 37. Разбирате ли? Има такива. Накрая, през всички сметки, за които говорим, че отчитаме определена натовареност, определени нива и така нататък, болница Каспела, която е третата ниво, всъщност получава 50. Възможност за сключване на 50 легла за договор с каста, т.е. от 57 налични, при 37 използвани, това означава следното. Касата задължително ще изиска от болницата, не болницата, от касата, договор за хирургия за тези 37 легла, които са доказани, че са били нужни за пациентите на Пловдив. Оттам нататъка разликата, която по методиката обира луфта между реалната използваемост на тези легла и отчетените по областната здравна карта нужди за специалността хирургия, спрямо показателите на тази болница. Показателите на тази болница се отчитат последния начин. Има методика, която по ясни обективни критерии дава оценката на специалността, в случая хирургия, било гастроентеролог, т.е. за специалността, за която говорим, и общата оценка на болницата, това е втората част от оценката, т.е. как изглежда цялата болница. Има една многопрофилна болница. Едната оценка казва какви са обективните критерии на многопрофилната болница, другата какви са критериите на клиниката по тази специалност. Тежестта на оценката по специалност е 70%, на оценката, общата оценка на болниците е 30%. Съответно, скоро дава ранкиране на тези болници. Ако искате, после ще ви помоля да дойдете на компютъра ми да погледнете тези неща, за да може да бъдете адекватни медиатори на това нещо. И в крайна сметка всяка една болница ще бъде задължена от касата да сключи договор с нея за броя легла, който гарантира на пациентите, които са търсили тази болница миналата година, че отново ще имат възможността да бъдат лекувани, а разликата между тази гаранция и нивата, които определя Националната здравна карта, са въпрос на допълнителна договорност между касата и съответната болница. Касата гарантира и картата гарантира, че всеки един български гражданин, потърсил определена болница, ще може да намери отново, гарантирано през договор с касата, а не на база на решението на болницата, изгодно ли е леглото или не е изгодно, ще може да намери своя болничен прием. Не коментирам характера, смисъла и медицинската целесообразност на патологията, която е приемана в болниците до сега. Приемаме, че хората са били приемани в болници, защото са имали нужда от това. Спешното отделение по Сандука. Какво спешното отделение?